И докато някои с огромно любопитство поглеждат към небесните тела, група български деца се завърнаха от учебен център на НАСА. Той се намира в турския град Измир и е специално подготвен космически лагер за деца от цял свят. Българските ученици се завърнаха с голямо вдъхновение, огромна доза знания и амбиция да се занимават с наука. Те са третата поредна група за тази година, която се връща от един от трите тренировъчни центрове на НАСА извън Съединените щати. Най-готиното от всичко това може би беше мисията с совалката. Тоест да видим какво е да изстреляш совалка в космоса и да я приземиш веднага след това. Децата на възраст между 9 и 15 години се включват в съвсем реални симулатори, използвани от НАСА за подготовка на астронавти. Един от тях ги поставя в условия на безтегловност. Под формата на игри и забавни презентации те научават повече не само за физиката и астрономията, но и за биологията, запознавайки ги с растения, отглеждани без почва. Всъщност ти през цялото време учиш, но абсолютно нищо не се усеща. Защото начинът, по който е направена самата програма, е да ти кажат всичко, докато ти играеш, докато се забавляваш. Беше страхотно. Петър е от отбор Нептун. Заедно с деца от други националности те са се върнали с награда за най-добре изпълнена мисия. Което беше най-трудното, една мисия за изстрелване и приземяване на капсула. И се справихме на 98%. Нашия отбор най-много до сега за тази година. За голям човек е нещо незабравимо, за децата е просто уникално и всички искат пак да се върнат и даже питат какво трябва да направя, за да дойдат да работя тук или искам да стана космонавт, астронавт. Децата получават специален сертификат от организаторите, който освен като един добър спомен за прекараната космическа седмица, може да има огромно предимство при кандидатстване в училища и университети.